гледате Music Space TV, аз съм Деница Стефанова и в момента се намираме пред дома на Lady B. Затова съм облечена по този начин. Нека да видим кой ще ни отвори вътре. Lady B е в банята. Елате. Мокри сънища с Lady B. Здравейте! Как сте? Много ми е драго. Чакаш ни подготвена? Чакам ви абсолютно подготвена. Много ти отива в тази роля на полицайка, между другото нямам думи, страшна си. Направо. Тоест, изобщо няма ти дреме, ако те арестувам, така ли? Абсолютно няма да ми дреме, но според мене би си изкушила по-скоро да захвърлиш малко екипа на полицайка и да влезеш в тази прекрасна вана джакузи, да се позабавляваме малко, да видиш колко е готово. Идвам. Вижте какво се случва. Вече сме във ваната при Lady B. Това е първото интервю във вана. Аз съм цялата в пяна, но явно така се говори с тая шармантна девойка. Вижте, тя изобщо няма никакви скруполи и сега сме при нея. Аз не виждам какво лошо ми има. Абсолютно нищо не се вижда. Всичко е в пияна. Това, че съм чисто гола си е, нали, отвътре и отдолу, но никой не е смисъл, нищо не правиме. Затова така го правиме ние тук и сега. Събличаш ли всичките хора, които идват да ти вземат интервю? Да ти кажа, който има желание да се съблича, да е секси, да е готин, разкрепостен, особено ако е матка, с удоволствие помагам в избора на дрехи и нищо не правя на сила. Искам всичко да става спонтанно и по желание. Не обичам нещата на сила, така че общо взето се събирам с хора с общи интереси. Тази бутилка бях приготвила за един подарък, обаче като всеки артист съм много разсеяна и я забравих. Остана вкъщи. Когато видях и дойде преди малко на гости един мой стар, много добър приятел, който много обичам с цялото сърце и душа, Васко Теслата, не се сдържах и казах, давайте да отваряме бутилката. Просто аз си канах хората, които са ми на сърце, които ги обичам. Добре, на медиите им е простено, те търсят сензация. Ти какво ще кажеш в своя защита за това, че се събличаш абсолютно чисто гола? Искам да ви кажа, че Lady B в момента е чисто гола. Така какво ще кажа? Can you feel me, baby? Да, аз съм чисто гола. Какво лошо ми е това? За какво ме питаше? Ти на плажа нудист ли си? Ами много искам някой път да отида, но моите приятели всички се срамуват. Най-накрая ще да се искам Пецов и жена му. Честно аз ще заведа на нудистки плаж. Айде! Искам! Добре, ти наистина ли искаш да направиш джакузи в хола и ще го направиш най-накрая? Би било много по-хубаво да сме в един широк хол. Съгласна съм. И ми ще го направя. Тук обещавам до след Нова година, вече януари, февруари 100% да го има. Джакузи в хола. Страхотно, бълбукащо, секси. Аз много харесвам рага, между другото, и хода по рага партията, когато не съм на работа. И много ги обичам. Cause I'm a real titan, you are my ring pring chime, and like that heat from the fire, you were always burning anytime you're around.